сериозно. Вели? Вели? Не сериозно. На 15-ти петух ста грандиозно. Кучето по мене много претенциозно. Браки на петите ми е луксозно. Пет кучки в компанията не ми е нервозно. Ха! Направо право фамозно. Фамозно. Грациозно. Пет часа клуба пужа и грозно. Вели? Вели? Не сериозно. На 15-ти петух ста грандиозно. Кучето по мене много претенциозно. Браки на петите ми е луксозно. Пет кучки в компанията не ми е нервозно. Ха! Вземи, че има доста. Сервира е бета го разкоства. Киш трябва да се прибира, фото и да ми коства. Ей, там се брат. Хранат ме богата, толкова много неща. Неща на нот си в Дубай, толкова хуй пути. Толкова много, че прибираме ги с маршрутки. Кика на купето се е много града. Пака тига ми ушето. Е, са ще спра. Е, тия некотици питат ме кога ще спра. Е, са ще спра. Грузински вежди иска. Те поти прави мадите, а то шакай си прахи. В едната ня чести, пълне братле. Пълне от плосни. Целият дизайнер, Луи, Лай, Сел, Гучи, Пълмен, Филич, Пейн. Лапам си като е Фрейн. Един женат и на моите кокейн. Окей, забравя ни двете припляки. В спалнята ми направиха басейн. Отдавай ти убия Макс Пейн. Мамал, тя рапа ни пристия Офейн. No pain, no gain. Треш на писка, брат ме е страйс. Тя мисли няма никога да бъдат като нас. Колкото един се иска, брат ме. Един се иска, брат ме. Вели? Вели? Несериозно. На 15-ти петух ста грандиозно. Кучето по мене много претенциозно.